Днес ще направим едно ревю на Хикс Cock the Best. Така. Чай само си го намерим. Да. Видяхме видеоклиповете, хареса ми някакви така хубавички, не са зле като видеоклипове. Но имаше един лек проблем, който на мен не ми хареса много. И то е неговото представяне. Това не ми хареса единствено. Всичките инчи гледах. Не са лоши. Добри са. Сега ще направя ревю на... на кой беше? На Лъчия. Гледах видеоклипове. Възхитен съм от неговите видеоклипове. Много ми харесаха. Чисто много добре разказва за и Майнкрафт. Не е лош. Ако ме провериш, Лъчи, направи ревю за мен. А сега ще направим за още едно момче ревю. То ще е последното. Изчакайте малко, хора, да го намерим. Да, ето по приятеля ми. Аз съм Чиски и днес ще играем Майнкрафт. Ще направим... Славян Топчевски не е лош като за ютубър. Но е качил само 2 видеоклипа. Това не ми хареса много. Качил два видеоклипа. И последният, който ще направим, е Алекс Динджев, който е... Тук гледам, е качил само един видеоклип. Но това не е голяма работа. И за още един. И Водонков, който е качвал на игри. Качил е на Хайкско. Той не ги качва, той просто ги направил. Така хора, гледам видеоклиповете, на мен не ме касаят много тия видеоклипове, тъй като гледам не просто яко. Бе хора, това беше всичко за мен, аз бях Демон 50, вие бъдете моята приятелчета. Пишете в коментарите, когато го изгледате този видеоклип. Това беше всичко от мен и чао!